Какво ти трябва? Изненада ме. Добре. Значи ти ще бъдеш в колата, а аз ще бъда горе. Ето къде ще бъдат всички. Отпусни се. Отпусни се, Пол. Справя се страхотно. Тя те харесва. Личи си, че те харесва. Знаеш ли защо? Защото си... спретнат мъж. Ти си мъжкар. Мъжкар си. Още те бива. Още си секси. Ти си машина за любов. Аз съм просто машина за любов. Гордей се с това, което имаш, скъпа! Време е за представление. Hey, baby!